И здравейте хора, днес ще играем в Fortnite. Само това по затвора. Се закочвате отвътре, но както виждате тук е цялата мапа. Нямам нищо. Но това не ми пречи. Не взема от някъде някое оръжие. Първи. Аз вземам конкретно случай. Да, и умрях, ако тия неща не спрят да ми се появяват. Аре бе. И аз умрях естествено, защото нямам оръжие. Ако това още им път нещо ми излезне. А ти даже не си скочил при мене. Да, защото тях че нямам дроп. Не съм дал 2800 виба, те са просто си взети спада. Да, Теслата има безплатна. Вече не. Вече не. Тук е фабрика. Ако намериш шилд, това ще е перфектно. Аз имах един биг шилд и минита. Това стана? Бошо? Аз имах един биг шилд и минита. Стана? Че тук се лудна, бе. Това е боса. Да, знам. Не ти карта. Това е шо. Казах ти, ако то наглеца, където му отри. Да, взел ми е биг шилда. Ти даже не знаеш какво правиш. Не те за шилд, който намерих тук що. Ходиш ме ребутваш и ги пребивам. Да, ходим да те ребутнем. Нали, много ще те ребутнем. А не е лошо да се събереш малко мац. Ето ги мините да спри малко. Това такова като че да се отвори. Да бе. Ти мина преди тук музея, бате. Бягай ли там докато не се... Не. Това ли почна вече? Бира, ти върши гоня там, където беше... А не е бот, бе, човек. Много боса, няма. Брат, благодарите. Моля. Но не стига като беше да не беше сложил една така. Защото май нямаше човек. Кой ти имам медалона? Може ми дадеш пътъме за по-бързо. Не за SMG, ами за МК и за компас. Ето за МК всичките ми, защото не ми трябва гейм. Къде е медалон, знаеш ли? Ами, салон. Аз викам къде е медалон, знаеш, що ми е крадава. Какво да давам, аз те питам къде е. Ето тук е. Де бе? Ага. Лесно, много е медалон. Тук дом, стой! Чакай пък. Лесно! Помпа ли даде? Да. Че бата некак ми влезе, само му набих една 110 и там.
Има още хора. При тебе или при мен? Идвам към теб. Това трябва да се ми бои като някаква раница. Че на мен, на мен. Това медалон нищо да прави полезно. Дете. Арбе, медалон, че прави нещо полезно. Това съм те взел. Тук на Капитан Америка ще те. Идам. Те добре, че са добри. Не, аз път. Отдолу! Не, ти някакъв. Не, само питам, what? Кемпи е там. Няй, сега само че ще метките. Той е слаб, идва, че ме убива. Ако чакай това, ще взема карта и ще регул. Абе, не ме получи това го видите. Там. Колко не е нещо, Браво, бе, пример да няма. Пример. Годин бе, впрочка. Ми трябва само една по-хубава емка. Държи ме там на върта. Не гледай какво съм забравил да взема. Тя зоната идва. Нищо не буква. Много ми е чудно. После. Няма нито метки, нито нищо. Нито мислеше. Нито това мислеше. Сами бъдем елемент. Какво прави това медальон? Не знам. Чакай, искам да видя. Аз къде намре го? Е тук. Е тук, където ми е марка. Е тук мои не са на това неща, тук има метки. Ти си ми взел личен трием. Не вярвам на ли. Да си потечем да лимка. На медалона. Медалона, чакай, добре, също го. Дай. Добре, искам да разбера какво прави. Нещо да не летиш. Помислих си нещо. Бати ми интересно да го прави това медалон, ти ми пишеш. Често стилно. Искаш ли метки? Откъде имаш минита? Взех си. Аз нямам. Имаш ли? Аз ще ходя към бункера. Обаче това нещо толкова ми пречи. Що? Брате, това ми е като цяла раница за какво го взимам. Това ми пречи повече за цял екран. Иначе OP. На мен не супер е. Иначе OP. Кой доста ти помага? Не съм отрякал. Тук има пътя! Дедя! Мале! То няма ли тук по-приятел? То няма приятел, това без приятел. Той няма Без френдъл. приятел. Виж има легендари помпа. Аз си имам легендари. Ми взимай стител.
То щитото е оставено. Това? Аха. И това е там малката машинка. Още Ами, ли? това Още ли? идва му брата. Пореш бе, дето не го пи още бе. Ей бе! Ами не мога, не знам как. Ти го бие тук. Ти влезне едно хубаво, ще го биеш хубаво. Аз станах невидим, вот. Я ти ще гледам. О, ами за клейките. Ти ще го бук! Мале, кой така? Мама, Да, да, стрелай. това стрелам. Аре става! Аре бе! Пускай се! Едно! Браво, дигай! Бе! Тъпото нещастно на те! Я му брат, тази бомба да го бия аз. Сега, Ама пак аз нямам метки, да си много да метки. аз имам метки. Един! Вътре долу има метки. Добре, ще си дам от това. Още и тази дори не го използвам, ако искаш да се ми. Да, еми, читам тем кило. Точно той само ми заемаше място. Не е толкова опиям, не е толкова слаб. А къде са тия оръжията на доктор Дум и тези? Брат, не знам. Явно в другите хора, защото те също имат такова медалон. Да, пред нас също има медальон, да знаеш. На другото още какво прави. Какво прави това? Тук той се върва като протеста. А не ме ли прави? Лева към мен. Както съм гледай, Какво да бегам? Доктор, влизал ли? Да бегам? Ева, почне мен да биеш. Аз си бях. Казах. Бате. Да, отлично бях. Можеш да помниш на мен. дайте да имаме друг наклон. Какво е да бегай, не ги води към мен. Ай, те са по него, те не викат, хай. И тук добре съм си доведете да ме кай. Моля. Няма и чакай да седиме двамата ако нещо. Аз отивам към другия бункер. Его как ме зарязва винаги. Какво да зарежи, бе, такива си, бе? Добре, ме не държа да никой. Държа да ме изчакай с 2 секунди, да ме пазиш докато пия пик. Аз вече съм в бункера. Аз ще го запомня. Докато тебе те стреляха... Какво направи? Нищо, това е теста. Трябва да го запомня. Запомни го! Мисля ви някой е метки с тебе. О, мага също Legendary. Може да се... Точно. Има Legendary такова. Моква. Мокни. Има Legendary помпа. Имах ти, бе! Искаш ли? Какво да не искам? Не! Трябва ми метки и ми трябва... И защо съм невидим? Ами аз си използвах един метки, защото паднах в воде. Аз съм защо съм невидим? Ала тук. А как се става да видим? Клекна, станах невидим. Клекни, А? клекни. А как става да видим? И ти пак се виждаш. Този медалон те прави невидим! Ма как с кой бутон ставаш невидим? И аз станах по едно време невидим, но ма как? Не, това е само за мен, защото това е от медалона.
Да, а с кой бутон ставаш? С контрол. Това е като кликнеш. Я може ли аз видя? Не ми го дропва, сега че... Нали? Сега ще си сипам Ще ги разберат. Сега ще си сипам малата. Ела да писна. Ами метките да ми влизаш тук. Не умирам метки. Това не е да гледа. Може би ако не се беше сипал като лека първо, можеш и ми дадеш метки. Добре, бандажката. Опа. Ба всякия медалон. Къде са тия стилите? Аз така не мога да разбера. Има хората. Ти кога ми каза? Сплитни ги тогава как има. А? Сплитни ги. Ма не при мен, бе. Ами? Не тук се таковаха. Чу ги по това да... Ето! Как? 32 лайк, брат. Дръжки това на едно. Не къде бачи е там? Защото не видях никой. Тръгва и дръжки. Ти си у мен. Тебе. Те пича... Моля ме да дам. Не, нямаш нищо. Те пича просто с тебе. Не знаеш ли да къде? Не замисля. Защо? Ето на мене. Бягай оттам, бягай. Той да писа пет, защо ме да не заходи? Тук съм. Просто не види. Ами бий се! Пича ще ми сипа. Не съм с теб. На едно. Голям. И аз пиете малко дърво. Нямам. Ела да се поети, бе. Да, бе. Спрете се с тези оръжия, бе, човек, но да се убий. Естествено, тук не е пълна, бе. Може да го свеш с правилния бутон. Вземи това за невинно. Нямам как на доста. Но умрях в зона, брат. Той се ето умря. Който умря. Аз съм с Колко 4. процента близо? Аз съм с 4 кила бонус. И аз съм 4 кила, имам мол. Аз съм гол от едно. С 8 кила. Гол от 1,30%. Како Силвър 2 стана гол от едно. Какви? Ау. Силвър едно, Силвър 2 стана гол от едно. Аз съм гол от едно. Силвър 2 стана гол от едно. Не бях Силвър 3. Те само трябва да събера 7. Не 7 за всички, ами 11 и взимам към другия случай. Ще играем ли още? Не знам, аз искам да дигаме левели. Абе, ара да играем за 50 да дигаме левели. Какво?
Да играем да пит и да дигаме левели. Не. Оре бе! Не. Ти като искаше Теслата апарат играхме да пит. Сега ако искаш да дигнеш левели, дай по-добре да играем такова. Пит. Не. И хора, ако искате още такива идеи, абонирайте се за канала и до следващия път. Ай, знаете.